Световното първенство през 2026 година предстои да започне и за първи път ще бъде с 48 отбора, което означава още повече мачове за гледане, забавление и залози. Все още не сте сигурни как да използвате сайт за залози. Не се притеснявайте. В това видео ще ви науча на всичко, което трябва да знаете, за да започнете да залагате на световното първенство само за няколко минути. Първата стъпка за залагане на световното е да създадете свой акаунт в надежден сайт за залози. В това видео ще използваме Bet365, един от най-добрите и сигурни букмейкъри в света. Кликни на линка в описанието, за да активираш акаунта си с всички бонуси, безплатни залози и промоции. Ще оставя карта тук горе с пълни инструкции, стъпка по стъпка за регистрация, в случай, че имаш нужда от помощ. След като акаунтът ви е готов, идва забавната част – залагането. На началната страница на Bet365 има много мачове. По време на световното първенство, игрите ще бъдат изведени директно на преден план. Ако трябва да намерите конкретен мач, използвайте менюто вляво и кликнете върху футбол. След това просто намерете секцията за световното първенство, която е отделена от другите състезания. Нека изберем мач за залог – Англия срещу Хърватия. Най-често срещаният залог е за краен резултат, известен още като 1x2. Изберете своя залог и кликнете върху него. Bet365 ще отвори вашия фиш, където въвеждате сумата, която искате да заложите и потвърждавате залога. Забележете, че потенциалната печалба вече е показана, така че не се налага да смятате нищо. Готово! Сега просто стискайте палци и чакайте резултата от мача. И вижте, не става въпрос само за това кой ще спечели мача. Можете да залагате на много пазари като общ брой голове, корнери, картони и дори голмайстор. След видеото отделете време да разгледате всички опции за залози в Bet365. За финал, помнете, че залагането е за забавление. Никога не залагайте пари, които не можете да си позволите да загубите. Играйте отговорно. Световното първенство през 2026 година ще бъде епично. Ако имате въпроси, коментирайте по-долу. И не забравяйте да използвате линка в описанието на видеото, за да създадете своя акаунт по сигурен начин и да активирате всички промоции. Успех!